Почитувани гледачи на СКАТ телевизија, добар ден. Повторно сме заедно. Повторно ме слушате мене на македонски говор. Вашиот водещ гост од Скопје, Младен Србиновски. Ќе зборуваме, се разбира, за Македонија, за таа вечна маченица и шашма, за тој проблем вечен на се на своите граждани вътре, потоа на своите комшиски држави одоколу, а по се изгледа последно време, последниве години и на целата европейска општност. Повторно се собираат министрите на външните работи во Лисабон в понеделник. За Македонија нема влизање во Европейскиот сојуз, ниту во НАТО. Зашто е тоа така? Што е проблемот? Дали во Грција, дали во Македонија или во Европа? Со нас го имаме Евгени Еков, господин кој што е доволно познат на сите вас, обштественик, бивш дипломат, депутат и не знам од какви се други занимања се има работено во ваша јавност, го знаете, но е добар специјалист за околниве држави и за Македонија. Добро ни дојдовте, господин Еков, и да почнеме вака веднаш од она. Како ја гледавте емисијата минатиот пат, како ви изгледа ова што имате гост водещ од Скопје и како ја рушиме она брана на информативна блокада што постои меѓу Македонија и Българија веќе 10 летија. Може ли малку од малку ние да пуштиме некој зрак на надеж во информативниот? Аз мисля, че вашето участие и миналия път и днес и воденето от вас на това предаване е едно знаменателно събитие за българските медии. И без да се правя на пророк, смятам, че то ще остане в учебниците по история на българската журналистика като един от първите успешни опити да се разруши тази стена, която все още, макар и невидима, съществува в медийно отношение между България и Македония. Защото ако границите вече не са онзи проблем, който беха преди 20, 30, 70 години, ако след отпадането на визите българи и македонци могат да пътуват отново свободно от Атаки и от сам Осогово, то по отношение на информацията, която се излъчва ежедневно, ежечасно от България, в Македония е издигната преградна стена. Овој очигледно е последниот берлински зид духовен меѓу Българија и Македонија. Полека треба да се руши после 20 години от рушењето на Берлинската стена, што се случи, нели? Всъщност, разрушаването на този зид е един от големите кошмари на управляващите днес в Скопие. Те се опитват със средства и мислене от преди края на студената война да решават проблемите на сриващата им се власт и идеология в днешно време, в условия на информационни технологии, в условия на почти трудно контролируем обмен на информация между отделните хора, не говорим между държавите, това е мисия невъзможна. Имам јас многу прашања за вас. Се надеваме дека гледачите ќе бидат задоволни. Ако е време на фудбал, нека остана на нашава емисија. Добро, освен Българија, на Македонија почнува сите да и пречат. Грција, Европа, светот, освен Србија, Украина, Русија или некој од арапските држави. Да почнеме поред. Зашто Македонија не влегува во НАТО и во Европската унија? Защото това е решение, което не се взима в Скопие. Известно е, че македонизма беше създаден в Белград и през последните 2 десетилетия и по-настоящем управляващите в македонската столица, независимо дали титулуват себе си социал-демократи или ВМРО-вци, изпълняват една и съща политическа линия и идеология. Да. Добро, кој е виновен сега? Македонија, Грција, Европа или највиновни сме ние? Вие преска ми рековте дека Антонио Милошовски на сите се лути на Европа, на Грција, само не на себе си и на неговата политика што ја спроведува. Всъщност Антонио Милошевски най-добре знае къде са корените на проблема. Да не забравяме, че той имаше уникалната възможност на издръжката на българската държава година и половина да специализира като аспирант в София.
И тези негови изказвания могат да бъдат прети по-скоро като опит да бъде заблудено за пореден път общественото мнение в Македония. Коренът на това, че и в понеделник на съвещанието на външните министри от ЕС, Македония няма да получи така дългоочакваната покана за преговори, е в политиката, водена от кабинета на Груевски и подпомагана активно и от новия президент Георги Иванов. Добро, како ви изгледа работата на македонското правителство? Таа откако дојде на власт, нашето правителство почна со проблеми да создава. Таа е како поставена една влада за да прави проблеми од антиквизација, хунзи, како не можете тоа вака подробно да им го објасните на вашите гледачи, бидејќи тоа не го знаат и на нашите, нели? Значи, по-скоро да започнем от термина антиквизация. Той не е много популярен в България, за съжаление. Това е всъщност политиката за завръщане в кавички на македонците към техните антични корени. От тук и термина антиквизация. Груевски и неговите поддръжници във властта твърдат, че македонците имат своите исторически начала още от времето на Филип и сина му Александър. Малку и порано уште. Дури дека белиот човек всушност е македонецот првиот. Тоа го слуша македоноидот. Дори ако следваме тази логика, първият език, на който е проговорил човека, е бил македонски. Македонски, да. Вероятно на Прилепско наречие от Блаже Коневски. Да, всъщност да я забравим, че в Прилеп се дипломира и великия финансист и настоящ премиер Никола Груевски. Явно там някъде са открили корените на античния происход на македонците. В търсене на тези антични родствени връзки дойде и поканата към вожда или принца на хунзите. Това е едно племе, което се намира на територията на днешен Непал. Да. На Хималаите. Дури баравме свои родственици ние на Хималаите. Да. Обяснете им на вашите. Така че Никола Груевски го посрещна като с почетите на държавен глава. Да, но и нашиот поглавар църковен го прошека. И сите до еден го пречека. Въпреки, че религията, която изповядват хунзите, е доста далече от православието на днешните македонци. Но тоа им паѓа. Сепак ова идеологија полека паѓа. Груевски веќе нема сила, брои денови. Мислите ли дека ќе може да издржи уште многу? Барем уште една година? Според мен, както и според всички обективни наблюдатели, правителството няма да успее да изкара своя мандат, не само заради безумните идеи, които следва в областта на външната политика, но и поради това, че страната, както вие знаете много по-добре от нас, изпитва силни социални и икономически проблеми. Безработицата е близо 40%. Икономиката не само заради световната криза, а и заради това, че по принцип е недоразвита още от времето на Титова Югославия, е силно притисната и губи все повече и повече позиции. Тоа не става, господин Еков, на прашањето за природата на македонизмот. Очигледно дека македонизмот како антиевропејство во срцевината е најголем противник на оваа власт и воопшто на сета таа структура во Македонија што жнееше успеси и беше таква силна во време на Југославија. Македонизмот, како тоа ја изгуби силата? Можеме ли сега да навлеземе малку во тој проблем? Што е македонизмот за нашите гледачи да објасниме? Нека по-скоро да припомним, защото аз съм убеден, че имаме интелигентна публика в момента, която ни гледа. Стоян Новакович през 80-те години на 19 век създава тази идеология, чиято цел е да внуши на българите в Македония, че те, след като не искат да приемат, че са сърби, би трябвало да забравят и, че са българи. И че са представители на един друг народ, македонски, или на една друга нация, македонската, която има своя собствена история, която има свои собствени върхови постижения
и която има естествено правото да съществува отделно и от сърби, и от българи. Да, и да има свои национални малцинства во околните држави. Еден максимализам кој што не го прифаќа ниту Европа, ниту никој во светот, очигледно. Всъщност, извинявайте, че ви прекъснах, и Груевски, и Милошовски, и Георги Иванов продължават да провеждат политиката, която провеждаха поелите властта в Вардарска Македония комунисти, които имаха претенции към България, и към Гърция, и към Албания. Естествено, към Сърбия не можеха да си позволят подобно нещо. Да. За малцинства, исканията за признаване на статут на малцинства към България, Гърция и Албания продължават и днес. Знаем за претенциите за Пиринския край, знаем за Егейска Македония. Тоа очигледно дека веќе не врви. Еве и со Грција, ниту со вас. Но овде имаме на книга, ова е за македонските работи на Крсте Петков Мисирков. Ова е Библијата во Македонија. Ова се печати секој 2-3 години во големи тиражи, без пари се става во вестници. Ова е, да речеме, 50.000 тиражи на една фондација Рамковски. Тој е еден новобогатаж на некој сумнителен начин. Македонија сега има медиуми, телевизии и всичко, не така. Сега, може ли малку да позбориме за овој човек Мисирков, кој очигледно тој им го крши рбетот на македонистите. Като едно животно, оние хора кои чуваат дома некакви опасни животни, питони, така, па потоа ќе го изедат самиот свој собственик, така овој питон го изеде Блажета Ристовски и Академијата со нивната енциклопедија. Што всушност се случи? Ве молам вака пошироко. Всъщност, вие повдигнете два въпроса. Един е за силно противоречивата личност на Кръсте Мисирков. Общо взето да припомним, че той е родом от егейския дял на Македония. Патриаршист Патриаршист, т.е. неговото семейство не е припознало създадената през 1871 година българска екзархия, е останало в енориите, които са признавали върховенството на Вселенския патриарх в Цариград. Оттам може би идва и тази негова склонност да се отказва от българските си корени, въпреки че периодично се е връщал към тях. Да. Тук бих отворил една скоба и ще припомня. Но и ова е петпарачка, петокласна книга. Тоа мора да се признае и ова убаво да не слушаат кога би можели в Македонија, а и оние луѓе што треба да не снимаат, што можат да научат нешто од ова. Можам да ги речам на вашите гледачи, ако може, почитувани гледачи, да се вклучите на нашите телефони што ќе ги видите, да поразговараме заедно сите тројца, а јас можам да ви прочитам која сакате страна од оваа книга, еве да речеме 66 страна. И најпосле мнозина ќе забележат оти најголемата наша несреќа се крие во тоа што кај нас нема месен македонски патриотизам. Значи нема македонски патриотизам, ние ќе го создадеме. Всъщност това е едно голямо откровение, което се допълва и от издадените наскоро съвместно от Македония и от България, от техните главни управления на архивите, дневници на Кръсте Мисирков. Да. Където той още по-ясно дефинира това, че е етнически българин, който на определени моменти е наистина възприемал и възпявал в писмен вид македонизма, като новата идея за нашите сънародници в Македония, но в крайна сметка винаги е имал дълбоко своето съзнание идеята за собствената си българска принадлежност. Да. Еве гледате каква безобразна книга всушност е Библија, што ние се гледа таа да не се прочита, но да се форсира, да се пласира како некоја голема мудрост. Но и да не биде тоа, една српска пропаганда е доста за да создаде превасходна почва за новото течение. Сите македонци, гледајте, од српска пропаганда ќе бидат на страната на новото течение. Значи, тие ќе бидат македонистите. Сите македонци од српската пропаганда ќе бидат на страната новото течение. Органите на пропагандата ќе работат тајно, а неплатените срби и оние што ќе ги лажат, тие ќе се пројавуваат јавно. Гледате какво безобразлук всушност. Имате изгледа прашање, да? Повелете. Добар ден. Добар ден, господине.
Поздравявам водещия, поздравявам и господин Еков, когото много уважавам. Имам един такъв въпрос. При цялата така стремеж за нова идентичност на Македония, която се търси от нейното държавно ръководство, самото спокойствие на българската държава и получаването на гражданство от много наши българи от Македония, българско гражданство, само по себе си не се ли усеща вече едно едва ли не идване наяве на истината, която си е фактически историческата истина за може, да, може господин Еков да ви отговори? За съжаление, това пропукване в идеологията на македонизма, за което вие говорите, става бавно и мъчително, но веднъж след като е тръгнало да се пропуква стената, всички знаем как свършва накрая, че времето на македонизма като идеология и като власт в Скопие изтича, го осъзнават и самите управляващи. Да, македонската енциклопедија ги удави, токму ги уништи самите нив. Таа е правена по принцип на Мисирков. И затоа тие не може да се извлечат од неја. Значи, таа енциклопедија е плодна на оваа идиотска книжка. Тука, да не се лажеме, таа пред тоа ги задави Лјупчо Георгиевски и Доса Димовска, кога сакаат зидови да прават Македонија, а Европа се отвара да биде дури и без граници. Таа сега го дави Гриуевски, ете во понеделник во Лисабон, повторно ќе добие добар ритник од Европа. Таа после тоа ќе го дави и Бранко Црвенковски, дури не се откажат од таа идиотштина, се сега работи против нив. И тоа е една големата работа што си ја врши самиот македонизам, да се јаде сами од себе. И мислам ова е убаво затоа да не слуша ваква анализа, тие не може да слушнат. Не се виспрени до толку да стигнат до овој степен на наша анализа. Да, самият факт, че и създадената нова редакция за корекции в енциклопедията на Македонската академия на науките и уметностите или изкуството, ако трябва да употребим българската дума, поиска разсрочване на времето, за да си свърши работата. Според мен, колкото и да разсрочват датите за приключване на работа, тя няма да успее, защото времето на лъжите и на манипулациите изтече. Особено после Берлинскиот, односно после паѓањето на Берлинскиот зид, кога нови состојби се формираа на Македонија, не по секоја цена барање на сепарација. Можам на вашите гледачи да им вртам која сакаат страна и да им читам цитати, а ова ќе го правиме друг пат. Од која сакаат страна да ми нарачувате, почитувани гледачи, јас ќе ви отворам од оваа книга да видите какви се антибългарски работи. Всушност, тоа е вратата на отворањето на српската пропаганда во Македонија, што сега им врши противнив услуга. Да одиме понатаму. Зоран Талер им вели, ако не продолжите да се и наетите против Европа, вие ќе им кажете кој е Зоран Талер на нашите гледачи, вели, треба да се воведе на Холбрук дипломатија и да се реши на крај на брзина за 50 дена името во Македонија. Да го искоментираме и ова. Значи, Зоран Талер е евродепутат, който отговаря по линия на от Словения, който отговаря по линия на Европарламента за преговорите за членство с Македония. И който в началото на мандата си, да си спомним, че само преди 2 години бяха, няма и 2 години бяха, преди години нещо бяха изборите за евродепутати на новия състав на Европарламента, беше доста оптимистично настроен за решаване на проблема с бъдещето членство на Скопие в Евросъюза. Само преди седмица той каза тези паметни думи, че на Скопие ще е нужно нов Холбрук. Да, кој е Холбрук? Да вклучиме да гледаш, може? Може, разбира се. Ајде тие се сепак врховни. Повелете. Разбира се. Да, добар ден. Добър ден. Да, повелете. Лошо се слушаме, ако може. Да. Значи аз съм роден шофьор, 20 шофьор. Да, продолжете. Чуваме се? Многу лошо, има прескокања на думите. Губят се думи в ефира. От
това, което казвам. Подзастанете го тонот на вашия телевизор и говорете, ако искате. Ајде, повелете. Нема. Добро. Холбрук беше... Холбрук беше американският пратеник в Босна и Херцеговина, който успя с аргументите на представителя на една велика сила да прекрати гражданската война, в Босна и Херцеговина и 95-та година да наложи Дейтонския мир, с който вече 15 години се урежда държавното съществуване на Босна и Херцеговина. От една страна е Република Сръбска, от друга страна е Хърватско-мюсюлманската федерация. Тоест, ако трябва да преведем думите на господин Талер, на Македония се готви подобна съдба, в която след като сама няма... Не иска во Европа. Не иска во Европа. Таа самата не иска, тоа е факт. Груевски не работи за македонски државни интереси. Тоа е се поочигледно. Сите тоа дипломати му го говорат отворено во очи. Тоа не е жестока наша, вие го следите тоа. Нема дипломат кој што дошол во Скопје, тоа да не му го рече во очи. Да, значи тогава Европа ще поеме решаването на дай Боже, еднаш да влеземе и ние во Европа. Проблем в собствени ръце, защото да не забравяме, че макар и в момента да не показват особени признаци на неодобрение, съвсем доскоро албанските партньори в управлението на страната от Демократическия съюз за интеграция на Ахмети, както и опозиционните албански партии, съвсем ултимативно искаха от Груевски да бъде намерено решение на проблема с името до изтичане на испанското председателство. Сега вече е ясно, както казахте, че това няма да стане, за съжаление. Но сепак им се ближи крајот на македонизмот, на оној болшевички македонизам, оној антибългарски македонизам. Да се надеваме на еден граѓански македонизам во кој ќе има пред се слобода на мислата, а потоа инакво преструктурирање на Македонија. И за тоа ќе зборуваме. Добро, сега каква е позицијата на овој јазол во оваа шашма наречена Македонија на Грција? Кои се низините црвени линии? Тие често викаат дека ние ја свршивме работата до пола, до половина. Сега вие вашата половина треба да изработите. Може ли да збориме која е таа половина која ја изработила Грција до сега? Тоа во Македонија е забрането прашање. Што всушност грците завршија до сега? Всъщност, може би, за да отговорим на този въпрос, трябва да се върнем няколко десетилетия назад. Почти до началото на промените в Европа и в Македония съществуваше тезата, че македонците това са антични гърци. Следователно и населението, което живее днес в Вардарска Македония, също са антични гърци, които обаче... Зборуваме славенски. Да. Славофони. Славофони, да. Те наречените, като терминология известна повече у нас, славеногласни елени. Всъщност, сега тезата, която вече официално се застъпва от Гърция и от управляващи и от опозиция, е, че не. Населението на Вардарска Македония, както и славеногласните в Егейска Македония, толкова колкото са останали 100 или 200 хиляди, това вече е друг въпрос, не са етнически гърци, да. Те са някакви други, като национална принадлежност. А ние трябва да кажем кои сме. Тие трябва да кажем. Това е другата половина, на която трябва да даде отговор. Тие ја рушија својата националистичка стратегија што има, а со години кod нас, со десетлетија, порано имало и крвави, да не повторуваме оние од Каравангелис и така, жестоки судири, но сега ја рушија. Велат, не сте грци. Точно, има едно такво малцинство во Грција, но кажите самите кои сте ви. Това е най-тежкият проблем, на който трябва да отговори Груевски и неговата управляваща партия, защото отговорът би бил убийствен за тях. Да. Става дума за презданието, което вече открито се прави от гръците, от гръцки учени, гръцки политици и дипломати, че това население е българско. Добро, вака многу лесно е да се рече българско. Така. Но што е тоа проблем? Зашто тоа население не може да се ја доживее својата катарза што ја вршат постојано македонистите против нас таму?
Еве, да пуштиме како информација и како документ, видео материјал еден од влегувањето на българските војски во Македонија пред 60 на години. Ако може режија да го видиме него и ги поканувам. Еве, видовме како изгледале пред 60 години влегувањата на българските војски. Да ви прочитам од оваа славна книга. Виждам, че ви е любима. Па мора да ја изанализирам, за да ја покажам на луѓето незината тежина. Ние се викаме бугари. Иако е прво оваа книга, да кажеме, на български напишана, па преведувана. Замислите, за да се прикажува како орган на вистината на Македонија. Ние се викаме бугари како што еден човек се вика со едно име, да речеме Петар. Се поставува прашањето: кој ни го клал името што сакал да се означи со него кога не крстил и што разбираме ние под името бугари кога се наречуваме со него? Кој ни го клал тоа името? Е многу чудна работа. Гледате како безобразлук. Значи, тоа е грешка некој што не клал нас под тоа име со векови. Ами това е опит да се отрече една национална идентичност, която е легитимирана в течение на векове. Известно е, кога възниква българската народност, известни са нейните съставни елементи, славяни, прабългари, траки. Във времето, когато Мисирков пише тези свои безумия без извинение, вече българската нация е окончателно завършена и консолидирана и в Мизия, и в Тракия, и разбира се в Македония. Особено 903-та, кога излезе на ова книже, октомври. Замислите, каква била демократска българска држава. Ја објавила таа книга. Значи, не ја забранила, колку била демократска. Ќе продолжиме, имаме прашање очигледно. Повелете, публико, јавувајте се. Да, добар ден. Ало, здравейте. Здравейте, повелете. От Велико Търново се обаждам. Мило ми е, повелете. Така, от 22 години съм международен шофьор. Много убаво. Така, значи ще ви кажа, македонците, така наречените македонци,
И сърбите са уникално просто те в костите са и аз не знам как да го нарека, по-македончени или по-сърбени националисти. Разбирате ли ме правилно? Да. Да. И не дават. Аз съм се срещал по паркинзи с тях в Хърватска, в Европа, в Австрия, в Германия и така нататък. И като почна да говорим по тези въпроси, кой е македонец, кой е българин и така нататък, едва ли не знам дали ще ме заколи тази нощ. Разбирате ли ме правилно? Значи, до такава степен са нахъсани от Титово време или пък от едно време, и аз не мога да ви кажа, ама споделям го с вас като международен шофьор 22 години и аз не съм възрастен, на 42 години съм. Те са луди са. Аз съм влизал в затвор техен на митницата, горе на Брегово, където са подигравали, пияни и така нататък. Никой не може да им каже Копчи, са просто сърбите, нали, Югославия, Брегово горе, нали, Неготин, Брегово. Уникален национализъм, просто уникален. Може би там е проблема. Благодаря ви много. И аз ви благодарам што се јавивте. Уникален е проблемот, навистина има многу проблеми направено. Еве и господинот Еков може да го коментираме на широко овој убав изказ на нашите гледачи. Аз разбирам емоционалния момент, в който присъстваше в изказването на нашия зрител, но нека да не забравяме, че това население, тези наши брати и сестри, защото искат да си признаят или не, те са такива, имало нелека историческа съдба. Македония е била бойно поле в 3 пъти в течение на първата половина на 20 век. Дала Дидис много жертви, не само в и войни, и цивилни. И във войните, и във възстанията, и не само военни, но и цивилни. И поради това посяването на себето, на омразата и на агресията... Да го слушнем още един гледач. Повелите, господа. Добър ден, много уважаеми господин Сърбиновски и на господин Еков, Кириличев от Благоевград. Рода ни е от Богданци Гевгелийско, от 19-та година в Горна Жумея. Преди около 3 години на посещение в Охрид, в чудесната къща музей на братя Робеви, точно срещу която се намира и родната къща на прочутия охридски войвода Христо Узунов, загинал 905 година с неговата чета, храбро с цялата чета. В къщата музей ни беше предложена автобиографична книга на войводата Христо Узунов, в 2 вида. Един по-богат екземпляр, голем, и един по-малък. В момента не си спомням името на автора, но аз взех по-малката автобиографична книга, в която в един момент се стигаше до дена, когато след храбрата смърт на Христо Узунов ръководителите на ВМРО в Охрид изпращат съболезнователно писмо до неговата майка, мисля Анастасия Узунова. Не знам дали ви е позната, господин Сърбиновски, тая автобиографична книга. Да. Но бех много изненадан обаче, когато прочетох писмото до майката, което беше написано драга госпожо, на македонския скопски диалект, така да го нарека. Да. В края на книгата обаче беше публикуван оригинала на писмото. И оригинала беше написан на чист литературен български език. Да. Така е. Уважаема госпожо Анастасия Узунова,
отправя към вашата голема скръп и така нататък. Можете ли да му обясните този факт, който недвусмислено показваше кой е бил езика, на който са пишели ръководителите на ВМРО в Охрид през 1905 година? Па, господин, ако не слушате внимателно, ние цело време зборуваме за ова проблематика, како македонизмот фалшифицирал, како не малтретирал, но како сега губи за среќа, може би силата под натиск на Европа и Америка. Инаку за механизмот на македонизмот, еве враца ја држиме таа книжка на Библијата на македонизмот, еве случајно, јас од Весник Вечер, од пред една година, го пресеков за да ви покажам. Да речеме, еве, доктор на науки, таа беше професор, сега е в пензија, Вера Стојчевска-Антич, за зборниците на Миладинов, за братот Наум Миладинов, на браќата Миладиновци, тие се 6 браќа, и зашто биле български песните напишани. Гледајте што пишува професор универзитетски. Според една теза, Наум тоа го направил бидејќи не сакал да чуе за примање на унијарството. Ваков еден став е познат и кај денешните наследници на Миладиновци. Според друга теза, која потврдува и изјава на Константин Миладинов дека песните од брат му Наум не влегле во зборникот за да не биде преобемен. Во случајов постои мислење дека загребскиот бискуп Јосип Јурај Штросмер побарал во збирката со македонски народни песни да се внесат и одредени број бугарски народни песни за да се вика книгата Български народни умотва. Гледате каков безобразлук. Ова го пишува. Гледајте ка. Штросмер му рекол, стави некоја българска демек песна, како да имало граница тогаш. Или не знам, внатре за да не се вика македонски, да биде, видите какви безобразлуци. Ова го чита народ. А вакви можеме да сечеме на секој момент. Това е типичен пример за да престанат антибългарска пропаганда, която се бълва не само от медиите. Известно е, че нашия настоящ премиер постави пред Никола Груевски, неговият македонски колега, въпроса за прекратяване на говора на омразата, но то е показателно и за промиването на мозъците на много по-високо ниво, именно сред научните среди. Да. Но тие се платени. Како е леше мислам? Тие се платени за да прават така. Платените од српската пропаганда, тоа ќе го прават тајно, намерно, со програма, а народот обичен, како тие шофьори што се јави господинот од Велико Трново, со него ќе се карат, кај ќе се стретна со него. Затоа да им порачаме на луѓето. Кога ќе одат Македонија, уживајте, не се карајте со обични луѓе. Повелете, имаме гледаш на линија. Повелете. Да? Да. С госта искам да говоря. Да, слушаме. Моля? Слушаме. Ало? Да. Повелете. Как се казва той? Евгений Еков. Моля? Гостинот се казва Евгений Еков. Как? Евгений Еков се казва гост. Евгений Еков. Да. Господин Евгенийко, може ли да... Ало? Слушаме. Особено внимателно ви слушам. Кажете. Ало? Да, чуваме ви много добре. Вие сте в ефир. Кажете. Искам да ти кажа, че моят произход е от град Прилеп, Македония. Баща ми е роден там и аз съм често ходя там на това. И как да ви кажа? Да, повелете. Говорете. Да. Какви се вашите... Раздраljena той. Раздраljena. Да, разбрах ви. Какви са вашите впечатления? Касите вашите впечатоци од Прилеп. Вашите разговори со вашиот баща. Говорете слободно. Да, така. Ајде, повелете. Баща ми от Прилеп. Той там даже завърши. Аз имам роднина още там. И аз съм ходил там. Той баща ми от Прилеп
завършил гимназия там и станал учител. След това в Първата световна война участвал, идва в България, става войник и участва във войната. И тогава се прехвърля вече в България да живее. Сега аз имам една идея как да се осъществи. Известно е, че в Беларус и Русия направиха така, че една държава са те фактически. Ние не можем ли с Македония, с България да направим това нещо? Да се надеваме, господине земјаче Бој, многу ми е мило што се јавувате, мој прилепченец. Вака, многу добро што имате такво желание, тоа го има и целиот народ. Но власта не сака затоа да влезе македонизмот во Европејскиот сојуз, затоа што ќе паднат европејските граници на овој начин. Ќе се отворат сите медиуми, ќе се отворат можности за соработка, вие меѓу себе да се контактирате роднини. Железничката линија, дај да кажеме и тоа еден збор за тој смев што се прави во Македонија. Кога ќе се појави во Македонија избори, само се вели ќе се лицитира, ќе се прави железопатната линија меѓу Македонија и Българија. Па да беше таа до Владивосток, ќе ја направија, а не 5 километри колку фали од Ѓуешево до Паланка. Всъщност, проектът за изграждане на железопътна връзка между България и Македония е още от края на 19 век. Поради факта, че България 41-44 година успя да присъедини Вардарска Македония към себе си, започна изграждането на тази връзка между казахте вие Крива Паланка и Гюешево, до поражението във войната и оттеглянето на българската администрация за близо 5 десетилетия забави този проблем. По стечение на обстоятелствата аз бях 94-97 депутат от ВМРО в 37-то Народно събрание именно от Кюстендил и съм се занимавал с този проблем. Там главната и единствена пречка не е техниката, не са средствата, а добрата воля. Имаме повторно гледаш, што е многу убаво. Повелете, господа. Добър ден. Добър ден. Много ми е драго. Обръщам се към двамата в студиото и специално към господин Еков. Господин Еков, в книга за българите, издадена в 18-та година, печатница Военен журнал, на страница 150, аз чета. Става дума, че почти всичките ни държавници били македонци. И ето, няма да изброявам. От живите днешни наши държавници в Македония са родени министъра на правосъдието Христо Петков, Генадиев, Благоев, социалиста, лидера на радикалите Илия Георгиев от Велес и така и съобщават колко много са. Има и на новобългарски в един от томовете на Антон Страшимиров тази информация. Мислите ли, че тези, които се припознават като българи в Македония, имат истинско такова самосъзнание? Аз малко се съмнявам. Простете ми и ще чуя вашият отговор. Госпожа, много убаво кажувате, точно е тоа, но има луѓе кои, еве како мене, кои немаат паспорт, кои не трасат български паспорти, не купуваат коли тука, нема никакви имања, ништо трселе, но сватил, разбрал, научил дека историјата е таа съща и дека тој македонизам ни прави таму во Македонија проблеми. Не бараме ние ништо. Како ви изгледа вашата оваа емисија, да речеме сега, овој разговор тука меѓу нас? Како се чувствувате вие дома? Дали ви е пријатно? Не, изгледа се исклучи. Като че ли е прекъснал връзката? За предаването, ако обичате. Ебе, уште да гледаш. Повелете. Да.
Айде, повелете. Добър ден. Господин Сърбиновски, обръщам се към вас. Да, повелете. Провокирам предишната зрителка. 87 година бехме на гости в Република Македония. Посетихме хора, братовчеди на наш приятел. Такова сърдечно посрещане сме немали никога, нито в България, нито в друга някоя страна. Обикновени хорица, най-обикновени, те заколиха прасето, за да напосрещнат. Имаха първи братовчет и нас непознати. За какво да говориме? За какво национално самосъзнание? Мене ми е било много... От българи по българи тези хора. Да, господин, мене ми е мило многу што сте биле така пречекани убаво в Македонија. Како ви изглежда оваа емисија со господин Еков? А вие се исклучува. Треба да се каже дека сепак има секакви луѓе што и подпаднати под големата пресија на македонизмот, што имале и непријатности. Луѓето нека си се чувствуваат убаво, Македонија секој пат е отворена за вас, но со обични луѓе што не ги познавате, не влегувајте во расправи. Сепак убаво поминете си там. И все пак да кажа две изречения в отговор на въпроса на зрителката. Да, аз напълно съм съгласен с вас, но и днес, въпреки че Македония обявява себе си за демократична и свободна държава, да се изявиш като българин крие зад себе си много рискове, много проблеми. И затова тези, които го правят открито, все още са относително малко. Да. Еве имаме повторно гледач. Повелете. Добър ден. Добър ден. Чест и почитание към това предаване, което ме прави все повече и повече българка. Господин Сърбиновски, чест и почитание към вас. Но имам един въпрос, дай Боже да не се засегнете от него. Не за първи път ви гледам и ви слушам. Вие владеете прекрасно книжовен български език. А сега говорите на така наречения македонски книжовен език. Аз съм специалист в областта на езикознанието и на диалектологията и ще ви кажа нещо и ви моля, повярвайте ми. Ако в Югозападна България ви разбираме 1:1 или сравнително 1:1, на другите места, например Търговище, Плевен, Варна, Бургас, Елхово, Стара Загора, Нова Загора, този измислен език няма да ви разберат. Повтарям, аз съм ви слушала. Вие владеете прекрасно български книжовен език. Ако се обиждате... Намерата беше со вашите редактори на оваа емисија, јас да говорам на едно македонско наречие, и вие да можете да го слушате овде низ цела Българија, може би до Софија идват често македонци, па има можност да слушнат нарече македонско. Но... Не. Това не е македонски български диалект. Вие говорите на така наречения македонски книжовен език. Се слагам. Много латински корени с български словообразователни елементи. Така е, вред. Така ли е? Не искам да ми се сърдите. Но повтарям, извинявайте за повторението. Дали вие Стара Загора, Нова Загора, Пловдив, Бургас, Варна. Нищо няма да ви разберат. И за да ми повярвате, че моето чувство наистина е шапка до земи, заради вашето убеждение, заради съдържанието на това, което говорите, е следния случай. Значи, кога, къде и как няма значение. Хора от Варна ми казват, госпожо, това не е български вариант. Говорим за така наречения македонски книжовен език. Това е някакъв друг език, ние не го разбираме, след което казват. Обаче, когато от Република Македония пеят фолклорните песни, всичко разбираме. Аз няма да ви кажа защо е така. И пак, вие прекрасно владеете български книжовен език. Нека това прекрасно съдържание. Ама наистина прекрасно. Дълбоко съдържание, истинно съдържание на вашите думи да стане достояние на всички българи от държавните граници на България, които в момента вярвам, че с удоволствие и с
национално удовлетворени ви гледат. Желая ви всичко добро. Па и јас се чувствувам како една нова вълна, еден нов тласок на позитивна енергија преку оваа емисија. Може би е мал просторот, но се надеваме ќе биде и почест и ќе најдеме и други форми да се изразуваме. Нека има од почеток некои такви, може би, недоразбирања, но се надевам дека ќе се договориме со уредништвото на телевизијата како да говориме. Нема проблем, јас исто така четам български, немам во моментов, не би сакал нашиот камерман некој да ми донесе български вестник, да ви прочитам како јас четам български, како го учев, затоа што школа јас не сум учел български в Македонија. Но точно е, вистината е на овој начин и да одиме кон тоа прашање, иако не ќе имаме време, емисијата бргу врви со овие прекрасни прашања, иако и е време на фудбал. Добро, кои се според вас, господин Еков, црвените линии на Българија кон овој македонизам антибългарски? Затоа што во последно време Македонија веќе почнува да има национално малцинство во българско во Македонија. Това е поредният опит за манипулация не само на историјата, но и на настоящето, и тоа е особено опасен. Да се твърди, че в Македония има българско национално малцинство е опит за покушение на историята в гърба. Защото всички македонци, които говорят славянски или български, ако трябва да сме точен, имат общи корени и имат и общо настоящи. Общото би дало ясно, това са част от българската нация и макар и с различно създание днес, едни дефиниращи себе си за македонци, други за българи, те продължават по своята етническа същност да бъдат българи. Ајде да одиме на она. Се зборува дека македонизмот е уникална појава како антибългарство во светот. Јас ќе речам дека американизмот е успешна приказна на македонизмот многу порано. Но во Америка се знае многу јасно. Од Марк Твен започва нова култура, нова литература, со нов сензибилитет, а тоа назад е англиско. Не може во Америка американци да казват Оксфорд и Кембридж са американски, Шекспир е американец, но не може да речат и англичаните, че Волт Дизни е американец или други било кои холивудски филмови. Но в Македонија може. И Кирил и Методи, и Климент и Наум, и цело средновековие, и Самуил, и преродбата, всички те се македонци, дури Самуил се борел против българите. За кражбата на история вече говорихме, но тъй като времето ни свърши, мисля, че това е тема, която може да бъде обсъдена в следващото предаване. Да се простиме на тој начин со гледачите. Почнува летото, убаво поминете. Му благодарам на господин Еков за овие думи. Ние ќе продолжиме со овие. Се надевам дека бевте задоволни од нашето предавање. Почитувани гледачи, пријатно.